Здравейте! Днес ще ви покажем едно видеоклипче с храна. Познай храната се казва. Така ще се вържа с моята блузка, защото много бързаме. Да. Така. Първо си ти. Дръжи го отгоре. Не, първо си ти. Добре. Така. Без да гледаш. Аз сложих много хартия. Да не се попи. Отвори уста. Стай! Какво? Какво е това за българ? Фасул. Аз съм. Първата ми ще е напитка. Чакай. Напитка с какво? Не се казва. С чорба. Дръжте го е така отгоре. Пи. Какво е на българ? Това е оцет. Вау! Така. Второто ще ми е напитка. Вода с захар. Не. Вода от хидрофора. Не. Вода с захар? Не. Вода минерална? Не. Предам се. Ами, вода с млеко. Вътре има млеко, ама с такова. Така, ти си. Вкусно е, отвори си устата. Красен? Да. Второто ми гнусно нещо ще е секото. Уста. Кебапче. Да. Дръж така. И без да гледаш. Добре. Да. Оцет? Сладко нещо, нали? Пъпеш? Диня? Че му усещам вкусът. Колко неща си взе? 5, 4. Аз 4. Домата. Да. Така. Затвори си очите, това е последната ми гадост. Чакай, как ще си отвориш устата? Така. Солено нещо. Да. Сирена. Да. И последното нещо и приключваме с нашия клип. Предполагам, кой печели? Не знам. Аз печела имам повече точки. Така. Не печелиш ти. Последното ми нещо не си го пробвала. О, добре. Отвори очите. Стой. Фасул, нали ми даваш втори път? Стой, извинявай, аз съм се объркала. Стой малко. Оцет, помери се. Така, значи познах вторите неща, ти не ми позна 3 неща, аз ти познах. Аз не съм ти познала едно. Така, кой печели? Ти. Аз. Харесайте и последвайте Ванеса. Така. Абонирайте нашия клип. Палци нагоре. Познайте храната се казва клипа. Абонирайте ни. И харесайте. Последвайте Ванеса. Крилите ба! Чао от нас!